братле, не са такива, каквито си представяш. Но не, няма да сядаш, ставаш и продължаваш напред. Няма прав път, няма права мисъл. Това не е като да твориш с листи химикалка. Мисълта в главата често те подлъгва, реалността, братле, те заблуждава. Надяваш се на нещо повече, но няма как по случайно да се състои. Какво става ти, когато няма какво да губиш, то тогава ти самия си изгубен. Когато отчаян си, братле, направи си чай, чат с мацките във фаце. Така нова мисъл в главата шава, затвори очи в този миг прекрасен и премини в дълбините на твоите сънища, които осъществяваш смисъл велика в главата, подлъган в обрата на съдбата. Човек не винаги разбира каква е гледната точка за теб от хората в страни. Казвам се Стоян, всеки миг в главата ми преминава като сън. По някаква случайност на случайността попаднах. Сънувам ли сега или съм буден, докато слушате тия мои думи? Пак ли сте заспали и сънувате? Какво е всяка преживена ситуация? Това, което наблюдавате сега, действителен видим за хората свят ли е или просто сън? Сънувам кошмари, неща в реалността по случайност непреживени, които ти предстоят. Пак ли сънувам или изложен съм на съд? Легналите хора, братле, те са съвършено будни. Теория в будно и заспало състояние. Дали чуваш това в действителен случай или сънуваш? Няма значение, ако ли не. С думи ще ви омагьосам тук, сам съм мичал, пак с умая на глава. В главата ми кръжат страшни шумотевици, като грамотевици, те са в реалността. Всека мисъл в главата, брат, творя на сън. Казвам се Стоян, сутрин ставам и цяла случайна тъпа песен пресъздавам. Света, брат, той е като телевизионни канали, отсебен с анимации и фантазии. Започваш игра непозната и то от средата, като да четеш книга с приказка безкрайна или приказка непозната. Все с различен край, с разни вълшебства и фантазии. Това са наши детски внушения и въображаеми признаци на хипноза. Всичко е психология, химия в живота. Това казвам гласа на Исус Христос. Няма вяра на разни внушения непознати. Ще ви умотам главиците с паранормални явления. В главата ми всеки миг записвам като на лента. Извличам информация от небесата в съня си. Fácil despertar.